А ти нададе началото на празничния сезон с запаване на метално-коледно дърво. Сцена на действието бе централният площад Синтагма пред сградата на парламента. Стотици хора, носещи разноцветни чадъри заради дъжда, присъстваха на церемонията и си направиха снимки пред дървото, в което има инсталирани няколко хиляди електрически кружки. Музиканти изпълниха коледни песни на открита сцена. Гърците си пожелаха следващата година да бъде по-добра и успешна от настоящата. Страната бе в капана на икономическа стагнация 8 поредни години и през август излезе от третата спасителна програма. Сега правителството се надява Гърция да реализира икономически растеж и да повиши конкурентоспособността си.